Здравейте, приятеле! Аз съм Иво БГ. Правя клип сега в Иконти БГ с черното Volvo V0. Там с катастрофи съм снимал и с Мана пак съм снимал и какви ли не още клипчета, но гледам, че одобренията са по едно палче, но това е от мен. Явно нямам все още абонати или нямам кой да гледа. Не знам. Както е да е. Палиме. Трябва да качим нашето ремонте, това е единично. Имам и двойни. Тук сме в Надъм, в Русия. Ще ходиме да си вземем някаква доставка. Само ще хванем. Така. Да ви покажа камионката. Сега като така ще е студено малко, ама какво да правим? Като атакува. Ето го камиона отнавън. Така. Тук сега ще фанем носа. Какво стана? Както и да е. Но обаче ми е пуснало от светофари, бе. Така. Пуснахме си музичката така малко. Ще ги поусилим малко. Това май не е интересно. Чакай малко. Тук ще излезем сега от Надъм. Вижте в табелата. Ето тук табелата гледате. Ще продължим надолу.
Сега някой ще каже, пътя се не вижда. За вас може. Дали какво се вижда? Къде тръгна, ама изпреварва. Ето го пътя се вижда. Понеже това ще ви го даде в бял такъв вариант. Екрана ви. Ще отидем и в Перу. Да видите там картата, роят пътищата. Независимо с какъв камион ще бъде, дали това или някой друг. Но ще ви покажа, започнал съм с този, нали? Ще ви покажа и камиони имам, какво имам и малко от държавите. И така. Тук имам в камионите флашки, кастофони, магнети, това на какво стана? Бах ти трябва. Всякаква музика на някой моя хареса, на някой не му хареса. Но явно и клиповете няма кой да ги гледа, така че дали на някой ще му хареса, дали не знам. Но аз не ги правя за забавление, да забавлявам някой. Аз ги правя за да се види как шофирам, бе. За да се види държавите, къде има сняг, къде няма. Камиона да се види, а не да правите, като гледам някои правят клипове, ама за забавление. Чай, че камерата би се такова тук, така, да активира. Не са клипове за забавление. И те ги снимат, но обаче, какво да ви кажа, те тръгват, но минават на червено.
Блъскат коли, блъскат камиони, нали, в трафика. Конвой играят, не знам си какво играят. Го виждате волана как се върти. Карам 60-70. Ще ви приближа да видите. Виждате стрелката горната, не долната. Долната това е оборот 10 000 оборота. Караме сега. Виждате, паднах и на 4. Но обаче тук другите там, аз не искам да обиждам никой, нали? Кредит от Татяна Милевич, Айслав Иванов, дето от сръбската тия разлика. Тук ще кара минимум 20-100. Аз са ви волана, техния много по-бързо се върти, но не извива чак така. А те са с волан, педали, скоростен. Така че моя ли двигателя да моя 730 конски сили, той служи 6 степена скорост от тия. Побяга или повърви. Ами тук в снега на тези байри и ще виж на 6. Казах ви оде, аз имам и двойния ремаркета, но понеже съм взимал на Галя Волвото, първо снега да ви покажа. Качи двойна ремаркета тук, дое на 6-та той камиона ще почне да се връща назад. Го заваля и сняг даже. Приятно. Приятно, ама навънка минус 27 градуса. Ето виж. Трябва бимчим климатичето як да грее. Мамо. Теба май. С тази вара може видите 56 910 км. Ето тук отдолу. Виж какво души, тук отдолу. Майка да си джаса. Ако ви покажа картата да видите, колко пътища съм минал, мамо. Показвам я, да, видите.
Не. Това е това с... Ей, ще ти е бъм майк. Така. Тук дека с това, с жълтото, това минато. Не. Няма некъде да не съм карала или водила или такова. Не. Тук там има бело, ама повечето се е в жълто. А у нея и погледнете картите, като гледате тех. Те не дават, чат пат мога да дадат, ама повечето в бело, в бело. Те били карали. Къде са карали? Панал някаква доставка, ама от тук трябва да мина, от не знам къде трябва да мина. Един болюк очертания. Ушкирия фанал. Той може да се начертае пътя, той бе. И трябва от тези си коя държава към коя. Бане се пасмина, имам тук Перу, Меру, част от тук Руац пъти ще гледа какво става. Куба, част от Сибир имам. Тук. Това обиколено, част от Сибир. Ама това приказвам, искам да ми вярвате. Джакпота играе и той от сумата му и време. Та игра разбира и той. И то доста неща, ама каква е пайдата? Да си негоден да дадеш на кърво куче леп. Дайде. То няма въпроса от колко време я играеш. Въпросът е, че всеки един клип като снимаш трябва да е нещо реалистично. Сега ви представям пак сканейката. Един момент. Виждате интерора, супер. Гледай горе, бе, гледай. На люк какво става? Майко. Тук имам лампи. Тук също. Тук пак телевизор. Виж, свети. Насекъде, супер. Сега, мисълта ми е, тук искам да погледнете да видите. Аз имам, нали, навигация, ето я. Навигацията, ето я. Но обаче за тази, тук, сега ще ви приближа да видите. Не знам дали мога да видите хубаво. Сега ще видите, виж, мога да сменя. Ето, с радио, с тук Bluetooth, флашки, USB-та, такива глупости. Тук това де-факто е тази музика, която сега в момента свири. Де-факто това купче ли се пръфрали? Не. Малко глуши. Роксана на крънце! Тия мама. Виж каква бибитка имам сега. Реалистик. Багажа нищо навънка, Айде! Няма да се връщаш тука. Виж какво правиш децата да идват. Тука да не се връщаш! Това не знам дали ще ви хареса та. Чакай. Старинете, влизайте в азбук, хлиневете! Влизайте бързо! Даже тук ги изписва. Може да си ги прочетете.
Основно Бръмбър, Петък Буда няма. Чакай. Ladies and gentlemen, сферете си часовниците за А. 17:50. Айдаме! Така, показва ви го. Ябълчицата, ама... Какво да ви кажа, тя... Ще замръзни така малко. Телевизор. Тук. Другото е това, тук мога го сменя и него. Ето. Виждате. Така. Един момент. Да. Ето една лунка. Много свободно. Мале. Дългия, страшна ли би тя? Не. Сега си взема една почивка. Тук в гаража. Така. Гасиме токови, мокови, всичко. Вземаме сега на почивка. Аре бе. Така. Сега е през деня. От щачките трябва да спрем. Така. Тук това да го махаме. Ще го махнем. Ето го е на видно. Ето. Това е. Така, сега ще го качат двойното ремаркета. Така, сега сме го качили това. Двойните. Двойните ЕГ. Гледай за какво става въпрос. Цял влак локомотива. Гледай. Майко. Още ще ви пребия. Видите хубаво. Винетки, стекерчета по стъклото. Видите. Бегета, мегета. Виждате всичко. Така, сега ще тръгнем. Летим така. Малко назад трябва. Така, направи се.
Сега ще се отбележа маршрут, за да чуй ти Приятен път. приятен път. Завийте надясно. Ще се видим надясно. Но. Камерата горе ми се изключи. Ама както и да е. Бъдете готови да завиете наляво. Завийте наляво. Трябва да произнасям. Тук съм с двойна ръка. Няма как там. Бъдете готови да завиете надясно. Завийте надясно. Гледай. Олигофрен. Поддържайте лявата лента. То Миндиоде. Умрял. Ма тапуна да ти откача вратите отзаде. Я се чуеш къде са ти бусовите. Подава съм му мигач, вижда, че ще забивам. Няма Кьоров, ама това е. Ей да ти еба майката и на тебе да еба. Да. Да бе, баба. Ма ти не е ли ти студеншко така? Не. Нали? Аре, махни се от главата ми, че ще тапуната прибия. Продължете направо. То ще кара ли днес? Мамо. Излизаме от Плевен. Ако чувате как писка така, това е защото съм превишил ограничението на скоростта. Ограничението на скоростта тук... Не па. Чакай малко. Тук с 90
Ето тук му виждате. Ограничението с 90, но обаче ако караме горница, това почва пишка. Да. Ето тук ето. Не знам дали го чувате. Както и да е. Ето ви го външно. Само да си. Ето. Кърка под каченето. Бъдете готови да завиете надясно. Завийте надясно. Гледай какво става. Мама. Завийте наляво. Бъдете готови да завиете надясно. Завийте надясно. Да. Тези чистачки нема ми трябва вече. Чухте ли капишка? Не? Мамо. Ето бе. Чухте? Ето следващия камион, който имам. Няма да го вземам това. За сега. Други клипове ще правим с него по-нататък. Ето. Това е най-новия модел на Мане. Мана Вел. Ще ви го показвам и него. Онзи беше TGX, его и TG-ато и това няма сега го вземам. Други клипове ще правим. Ето го обутвам. Интериор коморко. Да. Също така такова имам и такова ремарке, както виждате боята на камион. Така. Ето и джипарката, дето имам. Имах и кола, но я продавах. Няма смисъл да ви казвам това беше, защото аз я продавах. Ето го интериора. Това. Мога да сложим и това интериора, ама да знам. Както и да е. И после следващия ман, който е 2000 с двойни такива ремаркета, със същата боя
Ето интериора, сега ще ви го покажа. Ето го. Супер. Да. Сега ще го взема него. Да. Това играта е 1:48, има версия вече 1:50. Доста по-усъвършенствана. Не знам сега какво има, какво няма. Гледал съм клипове, знам, че има. Това мен не ме засяга, защото кой знае колко още подобрения ще има, ама заедно по 50 ще видим и тази версия. Това е мана. Ето. Казвам ви го. Само маната. Ето. Вътре чудеса. Мамо. Така, да го палим. Ела го е. 9668 номер. Ела го бе. Номера тук е. Ама. Да. Да дига въздушите. Мама. Его и отпред номер. Се вижда. Сега приближим много. Мама. О, мама. И такива метеоралти. Другото. Сега. Тук как се сваля. Отпред. Гледайте. Видяхте, задницата мога да я подигна малко така. И така. Сега ще окачим ремаркеята. Ела го бе. Цел облака. Мамо. Мамо. Масъл осковна. Каша взимат и завой. Порадват и що да ства. Да си немате на идея, добра. Показах ви картата, да видите. Да. Си ще варим тук лапъчките. Стоят двойни ремаркета и така. Да. Приятен път. Не е много приятен, ама какво да правим? Дадем назаде да окачим ремаркета. Да. Ака ще извадим.
В Такубаля. Какво е това да я го? Само да видя на къде да лова. Аха. Добре. Чекам малко. Ще. Така и оня си отбелезва. Дава джавона на квакера, той я отказва. Ма това не го снима и после снима като се отбелезва пъти. Крави има тук вляво десно. Крави тук. По-надолу още една. Това е картата. Тук е това на фирмата. Гледайте пътя как са го направили. Тук нагоре има снег по планините, по това. Тук пак крави. Пътя на някакви купчета. Това е род път. Не ще ви приближа да видиш. В Такуба. Тук го пише. До тук е Лилия. Ама тук нагоре, ако знаете какви са завойчета, какви препятствия, какво чудо, ще бъде по-нататък в някой път, защото това трябва да го прекратявам сега след малко. За да... Защото трябва да ходя тук на едни места. Ето. От тук може да си вземем доставка. Кирия. Тук може да си поправяте камиона. В лево. Ето. Това е сервис тук. На трактор комбайн. Такива ми тя работи. Това няма никой доле, ама това си свети тук е червено точно това. Какво става? Като и да. Това беше от мене. Ще продължиме други клипове. Зависи на то одобрение, кой по-гледал, кой по-не гледал. И това. Да. От мене, бай-бай.